Здравейте, скъпи приятели и верни последователи на нашия канал! Днес предстои да обсъдим една тема, която е не просто важна, а критично важна за всеки един пенсионер в България, за техните семейства, за всички, които се грижат за възрастни хора и за всеки, който е на прага на пенсионирането. От 1 май настъпват промени, които могат директно да повлияят на месечния ви доход, на вашето финансово състояние и на спокойствието ви. Затова ви призовавам да останете с мен до самия край на това видео, да го изгледате внимателно, защото информацията, която ще споделя, е актуална, проверена и изключително детайлна. Преди да започнем, направете една бърза услуга, абонирайте се за канала ни още сега, ако все още не сте го направили, и харесайте това видео, за да достигне то до повече хора, които имат нужда от тази информация. Вашият абонамент и харесване са нашата най-голяма мотивация да продължаваме да ви информираме навременно и качествено. Основен проблем преди да навлезем в детайлите на новостите, нека първо да си припомним каква беше ситуацията досега и каква е болката, която изпитват милиони пенсионери у нас. Дълги години пенсионната система в България е обект на непрекъснати реформи, но въпреки това животът на много пенсионери остава изключително труден. Постоянно растящите цени на храните, лекарствата, комуналните услуги, транспорта, всичко това изяжда и без това скромните пенсионни доходи. Индексациите на пенсиите, които обикновено се случват веднъж годишно, от 1 юли, често се оказват недостатъчни, за да компенсират натрупаната инфлация. И така досега пенсионерите живееха в един цикъл на очакване на юлската актуализация, докато през останалото време месечните им бюджети се свиваха все повече и повече. Липсата на достатъчно средства води до компромиси с качеството на живот, с медицинските грижи, с възможността да си позволят дори най-елементарни удобства. Това е една хронична болка, която не спира да тревожи възрастните хора и техните близки. Именно в този контекст идва и голямата новина, която е предмет на днешното ни видео. От 1 май настъпва една извънредна актуализация на пенсиите или по-точно въвежда се механизъм за допълнителна подкрепа, който не е част от традиционната юлска индексация. Това е изненадваща, но дългоочаквана стъпка, целяща да облегчи част от финансовия натиск върху пенсионерите, особено в условията на продължаваща инфлация. Промяната се изразява в нова формула за преизчисляване или добавяне на допълнителна сума към пенсиите, която влиза в сила по-рано от обичайното и е насочена към конкретни групи пенсионери, но ще има общо въздействие върху всички. Основна част 1. Подробен анализ на промените. Какво точно представлява тази промяна и какво трябва да знаете? От 1 май 2024 година влиза в сила нов механизъм, който предвижда изплащането на допълнителна сума към пенсиите за трудова дейност, както и към някои други видове пенсии, които са обвързани с осигурителен стаж и доход. Това не е просто авансово изплащане на юлската индексация, а е специално решение, което цели да адресира конкретни нужди и да осигури по-справедливо разпределение на средствата, особено за най-уязвимите групи. Нека бъдем пределно ясни, не става въпрос за обща, еднаква добавка за всички пенсионери без разлика. Механизмът е по-нюансиран и зависи от няколко фактора. Размера на получаваната пенсия към момента, осигурителния стаж и в някои случаи дори от категорията на труда. Целта е да се подкрепят най-вече хората с ниски и средни пенсии, които са най-засегнати от инфлацията, както и тези, които имат дълъг осигурителен стаж, но въпреки това получават скромни възнаграждения заради по-ниските доходи през трудовия си живот. Кой трябва да се притеснява и кой не? Трябва да се притеснявате или по-скоро да бъдете особено внимателни, ако получавате пенсия, която е близо до минималната. Имате пенсия, която е била замразена или не е била индексирана от дълго време поради достигане на определен таван. Получавате няколко вида пенсии едновременно, например за трудова дейност и наследствена пенсия. Пенсията ви е преизчислена сравнително скоро и се чудите дали новата мярка ще ви засегне. В тези случаи е възможно размерът на допълнителната сума да варира значително или да има специфични изисквания, за да се възползвате. Не трябва да се притеснявате, ако получавате пенсия за осигурителен стаж и възраст, която не е прекалено ниска и не е достигнала максималния размер на пенсията. При вас най-вероятно допълнителната сума ще бъде начислена автоматично, без нужда от допълнителни действия. Пенсията ви е над средния размер за страната, но не е достигнала тавана и при вас се очаква автоматично преизчисляване. Нека сега да разгледаме няколко конкретни примера, за да стане картината максимално ясна. Пример 1. Баба Марийка, самотна пенсионерка. Баба Марийка е на 78 години и получава пенсия за осигурителен стаж и възраст в размер на 550 лева. Тя има 35 години осигурителен стаж,
Нейната пенсия е близо до минималната и с нея едва успява да покрие основните си нужди. С новия механизъм, който стартира от 1 май, за пенсионери с пенсии под определен праг, например 600-650 лева, и с над 30 години стаж, се предвижда изплащането на фиксирана допълнителна сума или процентно увеличение. Да приемем, че за нея е предвидена добавка от 40 лева. Това означава, че от май месец баба Марийка ще започне да получава 590 лева. На пръв поглед 40 лева може да не звучат като много, но за човек, който живее с минимални средства, тези пари могат да означават разликата между това да си купи допълнително лекарство, да плати сметката си за ток без притеснение или да си позволи малко по-качествена храна. Причината за това увеличение е желанието да се подпомогнат най-уязвимите, тъй като инфлацията ги засяга най-силно. Ефектът за баба Марийка е пряк и положителен. Тя получава по-голям доход, без да е необходимо да предприема каквито и да е действия. Пример 2. Дядо Петър, пенсионер с дълъг стаж и средна пенсия. Дядо Петър е на 72 години, работил е като инженер и има 42 години осигурителен стаж. Получава пенсия в размер на 850 лева. Неговата пенсия не е сред най-ниските, но все пак е далеч от максимума. В неговия случай новата мярка може да предвиди различен подход, например процентно увеличение, което е по-малко агресивно от фиксираната сума за баба Марийка, но все пак значимо. Ако механизмът предвижда 3% увеличение за пенсии над определен праг, но под другия, то дядо Петър ще получи допълнително 25-50 лева, 3% от 850 лева. Така неговата пенсия ще стане 875-50 лева. Това е също важно увеличение, което помага да се компенсира част от загубата на покупателна способност. Защо се прави така? За да се запази принципът на солидарност и да се признае приносът на хората с дълъг стаж, дори ако техните пенсии не са на прага на бедността. Ефектът за дядо Петър също е положителен и автоматичен. Пример 3. Семейство Иванови, пенсионери с високи пенсии. Ген и Гежа Иванови са пенсионери, които през трудовия си живот са заемали ръководни позиции и имат високи пенсии. Ген Иванов получава 1500 лева, а Гежа Иванова 1200 лева. И двамата имат над 38 години стаж. В техния случай допълнителната подкрепа от 1 май може да бъде по-скромна или дори символична, ако целта на мярката е да подпомогне най-уязвимите. Възможно е да получат минимална фиксирана добавка, например 10 или 15 лева, или да попаднат в група, за която процентното увеличение е минимално, например 1,5%. Да приемем, че за тях е предвидено увеличение от 1%. Тогава Ген Иванов ще получи 15 лева допълнително, а Гежа Иванова 12 лева. Техните пенсии ще станат съответно 1515 лева и 1212 лева. Защо е така? Защото основната цел на тази извънредна мярка е не да увеличава най-високите пенсии, а да осигури социална справедливост и да подкрепи тези, които са в най-голяма нужда. Ефектът е по-малък, но все пак съществува. Пример 4. Пенсионер с таванна пенсия. Ген Георгиев е пенсионер, чиято пенсия за трудова дейност е достигнала максималния размер, определен от законодателството. Таван. В момента този таван е 3400 лева, но той може да варира. Ген Георгиев получава 3400 лева. В неговия случай, ако мярката е формулирана като процентно увеличение на база осигурителния доход, той може да не получи никакво увеличение, тъй като вече е достигнал максималния размер на пенсията. Или пък, ако е предвидена фиксирана сума за всички, той може да получи и нея. Това е един от случаите, в които трябва да се обърне особено внимание на конкретния текст на нормативния акт. Ако мярката е за допълнителна подкрепа, извън основната пенсия, е възможно да бъде изплатена и на него. Но ако е актуализация на пенсията, то той може да не е засегнат. Причината е, че таванът на пенсиите ограничава нарастването, за да се запази балансът в системата. Ефектът за Ген Георгиев може да е нулев или минимален, в зависимост от конкретната формулировка на закона. Какви са причините и ефектите от тази промяна? Причините за въвеждането на тази извънредна актуализация от 1 май са няколко. На първо място, продължаващата висока инфлация, която значително намалява покупателната способност на пенсионерите. Правителството се стреми да отговори на социалното недоволство и да осигури някакво облекчение. На второ място, тази мярка може да бъде разглеждана като опит да се компенсира закъснението на традиционната юлска индексация, която винаги оставя пенсионерите да чакат с месеци. И на трето място, може да е част от по-широка стратегия за реформиране на пенсионната система, която да я направи по-справедлива и устойчива в дългосрочен план. Ефектите от тази промяна са предимно положителни. Ще се повиши месечния доход на милиони пенсионери, което ще им осигури по-голяма финансова стабилност и ще намали част от стреса
свързан с покриването на основните нужди. Това може да доведе до леко увеличаване на потреблението, което от своя страна да стимулира икономиката. Разбира се, има и опасения, че подобни извънредни мерки могат да натоварят допълнително държавния бюджет и да създадат прецедент за бъдещи искания. Въпреки това, краткосрочният ефект за пенсионерите е безспорно положителен. Основна част 2, изключения, подводни камъни и неочевидни нюанси. Сега, след като разгледахме основните аспекти, е време да поговорим за онези малки, но съществени детайли, които често остават незабелязани, но могат да имат голямо значение за конкретни случаи. Пенсионната система е сложна и винаги има изключения и подводни камъни, които трябва да познавате. Изключения от правилата. WENS – пенсионери, живеещи в чужбина. Ако получавате българска пенсия, но живеете постоянно извън България, възможно е механизмът за изплащане на допълнителната сума да има специфични процедури. Обикновено изплащането става по банков път, но е важно да проверите дали НОИ има актуална информация за вашата банкова сметка и адрес. Някои държави може да имат споразумения за социална сигурност, които да регулират тези плащания по различен начин. Възможно е за тях да има отделно решение или да се включат в юлската индексация. 3. Наследствени пенсии. Ако сте наследник на починал пенсионер и получавате наследствена пенсия, нейната актуализация обикновено следва правилата за пенсията, от която произлиза. Ако основната пенсия би получила добавка, то и наследствената пенсия вероятно ще бъде увеличена пропорционално. Но е важно да се уверите в това. Пенсионери, които скоро ще се пенсионират, ако предстои да се пенсионирате през май, юни или юли, вашата първа пенсия ще бъде изчислена по действащите правила към датата на пенсиониране. Важно е да разберете дали и вие ще се възползвате от тази добавка или тя ще бъде инкорпорирана в първоначалното изчисление. Най-често, ако първата ви пенсия е определена след 1 май, тя вече ще включва всички актуални увеличения. Подводни камъни и неочевидни нюанси. WENS – автоматичност на актуализацията. В повечето случаи актуализацията на пенсиите ще бъде автоматична. Това означава, че няма да се налага да подавате заявления или да посещавате НОИ. Парите ще бъдат начислени директно към месечните ви пенсии и ще ги получите с редовното си плащане за май. Въпреки това, винаги е добре да следите информацията от НОИ и да проверявате разплащателните си фишове. Срокове за получаване, първата увеличена пенсия ще бъде изплатена през месец май. Обикновено пенсиите се изплащат по график, определен от НОИ, в периода от 7 до 20 число на месеца. Ако сте си направили банков превод, очаквайте парите по сметката си в тези срокове. 3. Евентуални грешки и несъответствия. Въпреки автоматизацията, човешки или софтуерни грешки винаги са възможни. Ако установите, че вашата пенсия не е увеличена или увеличението е по-малко от очакваното, не се колебайте да предприемете действия. Това е ваш законен доход и имате право да го получите в пълния му размер. Влияние върху други социални помощи. Важно е да се има предвид, че увеличението на пенсията може да повлияе на правото ви да получавате други социални помощи, които са обвързани с доходен критерий. Например, ако получавате енергийни помощи или други целеви плащания, които изискват доходът ви да е под определен праг, увеличената пенсия може да ви извади от кръга на правоимащите. Винаги проверявайте условията за тези помощи. 5. Предстоящата юлска индексация, тази извънредна актуализация от 1 май не отменя традиционната юлска индексация. През юли ще има нова актуализация на всички пенсии по на швейцарско правило, процент от осигурителния доход, процент от средния осигурителен доход в страната, което означава, че ще имате още едно увеличение в рамките на годината. Важно е да знаете, че юлската индексация ще се приложи върху вече увеличените от май пенсии, което е още по-добра новина. Тоест, увеличението не е еднократно, а ще се насложи върху вече съществуващото. Това е особено важен неочевиден нюанс, който често се пропуска. Практически съвети, какво трябва да направите. След всичко казано до тук, вероятно се питате, добре, но какво конкретно трябва да направя аз? Ето един ясен и практичен списък с стъпки, които можете да предприемете. Първа стъпка – останете информирани и спокойни. Не бързайте да се паникьосвате или да предприемате необмислени действия. Основната част от актуализациите ще се случат автоматично. Изчакайте да видите размера на пенсията си за май. Втора стъпка – проверете размера на пенсията си за май. След 7 май, когато започва изплащането на пенсиите, проверете извлечението от банковата си сметка, ако получавате пенсия по банков път, или разплащателния си фиш, ако я получавате на каса. Сравнете сумата с тази, която сте получили през април. Трябва да има увеличение. Трета стъпка – ако имате съмнения или несъответствия, свържете се с НОИ.
Ако установите, че вашата пенсия не е увеличена или увеличението е по-малко от очакваното, не губете време. Националният осигурителен институт, НОИ, е институцията, която администрира пенсиите и може да ви даде най-точна информация. Къде да отидете? Можете да посетите най-близкия клон на НОИ по местоживеене. Адресите на всички клонове са достъпни на официалния уебсайт на НОИ, NOI.BG. Какво да носите? Винаги носете лична карта. Добре е да носите и последното решение за отпускане на пенсия, както и последните няколко разплащателни фиша, за да може служителят лесно да проследи вашия случай. Какво да попитате? Бъдете конкретни. Кажете: здравейте, искам да проверя дали моята пенсия е актуализирана съгласно новите правила от 1 май и какъв е размерът на добавката, която следва да получа. Поискайте обяснение, ако нещо не ви е ясно. Какво да напишете, ако се наложи? В редки случаи може да се наложи да подадете писмено заявление или жалба. Ако това се случи, формулярът ще ви бъде предоставен от НОИ. В заявлението ясно опишете проблема си на основание Закона за бюджета на ДОО за 2024 година и или съответния нормативен акт, предвиждащ извънредна актуализация на пенсиите от 1 май 2024 година. Моля да бъде проверен и коригиран размерът на моята пенсия, тъй като не е отразено дължимото увеличение. Прилагам копия от решение за пенсия и последен фиш за пенсия. Ако това видео ви е харесало и смятате, че е било полезно, моля, оставете един палец нагоре и го споделете с вашите приятели и близки, които също биха се възползвали от тази информация. И разбира се, ако все още не сте се абонирали за канала ни, направете го сега, за да не пропускате бъдещите ни важни и актуални видеоклипове. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!